8 жокера за да познаеш един играч. Пиши по-долу в коментарите кога всъщност успява да се усетиш кой е той. Започваме от най-трудния към най-лесния. А преди да кажеш подобно нещо е правено в България, човече, не гледам български YouTube, но направих едно задълбочено анализче и дори питах ChatGPT, такова нещо в България няма, а май няма и в Европа. Май може да открием топлата вода за пръв път, стига сме заимствали от чужбина и побългарявали някакви чужди варианти и чудеси. Аре, почваме. 3, 2, 1, старт! Жокер номер 1. Роден е през 80-те години на миналия век в една огромна футболна държава в Южна Америка. Обаче не остава доста дълго време в тази футболна система на държавата и е част от едно поколение, които бързо правят крачката към кариерното си развитие в Европа. Той е и полузащитник, като толкова рано прави тази крачка към Европа, че е още юноша. Едва ли този жокер ще е достатъчен, ако успееш да научкаш кой е играча, ти си някакъв тотален мастър. Жокер номер 2. Още в началото на кариерата си в Европа е в един от най-големите отбори. Обаче конкуренцията е толкова брутална, че рядко всъщност играе, но там ушлайфва футбола си и е един от най-добрите позиционирани полузащитници и много интелигентно чете играта. Печели редица титли, макар да е втора цигулка в отбора си. Едва ли и този жокер ще даде много перспективи да го познаеш, ама иначе ако си го направил, напиши по-долу в коментара какво те накара да се замислиш, ако наистина си се усетил, без да читваш. Жокер номер 3. Престоя си в този наистина огромен клуб в Европа, печели не просто титли на местна почва, печели и Шампионска лига. Както казах, втора цигулка е, играе рядко, но успява да запише името си в историята на този клуб. Точно тази проява на втора цигулка не му се нрави и младият футболист решава да поеме по един по-различен път в клуб в същото първенство, макар и за един сезон, който остава твърде бледо копие и следа в неговата кариера. Едва ли си успял и с този жокер да го разпознаеш, но ако си, пиши по-долу в коментара кое точно те накара да се сетиш кой е този друг клуб, който играеше в това същото първенство. Жокер номер 4. После се мести в едно друго европейско първенство, където заиграва основна роля, а не ротационна такава, както в предишният му клуб. Макар тогава да играе за много по-малък клуб, който няма чак такива успехи в местното първенство и в Европа, но той се изгражда като един от най-добрите полузащитници, които по това време има в Европа и почва отново да привлича големи европейски гиганти след само 1-2 години в този по-малък клуб в друга държава. Тук сме вече по средата на жокерите и става една идея по-лесно, а аз ще ти сложа и една леко замъглена негова снимка, за да можеш да видиш дали нещо ще ти кликне кой е той. Жокер номер 5. Като е малък, играе за националния отбор на родината си. Но след като акостира в Европа, сменя няколко първенства и взима паспорт на една от тези държави, за която решава да се състезава във вече мъжките национални отбори. Решение, което е много трудно взето от него и е опреквано от родината си и доста хора са си казвали: човече, защо го правиш, имаш такава голяма държава за себе си, като тук ти давам един хинт. Той е всъщност роден в Бразилия, а играе за национален отбор в държава, в която е изкарал най-малка част от кариерата си в Европа. Жокер номер 6. След родината му Бразилия, всъщност за тази, с която се състезава в мъжкия професионален футбол, е точно тази, която има една световна титла по-малко от родината му Бразилия и се разделя второ място с една друга европейска такава. Почва ли да ти кликва малко тук? Жокер номер 7. Както казах по-рано, той е печелил Шампионска лига в ранната си кариера, макар да не беше основна фигура в отбора си. Но печели още една такава, която е подпечатана
и с купа на отбора през сезона, и с шампионска титла на отбора през сезона. И вече като основна фигура и мотор в полузащитата на този отбор прави знаменит требъл. Тук вече съм сигурен, че повечето от вас отгатват кой е той, но изчакай да видиш и финалният Жокер и пиши по-долу в коментарите дали вече се усети кой е той и кога всъщност успя да го направиш. Жокер номер 8 завършва кариерата си във Франция в ПСЖ. Вече, както казах, не играе в футбол, той е вече футболен треньор, като започна кариерата си в един от отборите, в които се утвърди като играч, именно Дженуа. Да, това е Тиаго Мота, роден в Бразилия, играещ за младежките национални отбори на Бразилия, гарнитурите под 18, след което акостира в Испания. И ще си кажете, защо пък не е играл за Испания? Ами и аз това се чуда, но приема предизвикателството на Сквадра Азура и макар да има най-кратък престой в кариерата си в Европа, точно в серия А, той взима италиански паспорт и играе за Италия, макар да не печели някакви огромни матчове и турнири, все пак записва името си в немалко матчове за Сквадра Азура. Това е Тиаго Мота, който е познал по-рано, е легенда. Нека да напишете по-долу в коментарите след кой Жокер ви кликна в главата, за кой футболист става въпрос, и пишете по-долу в коментарите кой е следващият играч, за който може да направя нещо такова. Дали ви е харесало или не, не знам. Ако ви е, ударете по един лайк, коментирайте по-долу, натиснете камбанката и всичко друго, което трябва да се прави, защото така работи алгоритма на YouTube. Айде!